Здравейте, приятели! Снощи пренавих още едно моторче 1104, но от по-китайските, по-маничко. Така. Само ли този път звезда не е в делта. 9 полета. Само да рестартираме, да калибрираме ЕСЦ-то. Рестартирам. Добре, калибрацията завършва сега. Много по-хубаво работи от режима на делта. Лошото е, че нямам достатъчен брой мотори от този тип да го изпробвам в летателно положение, да видя как ще бъде. Тук при 50% газ имаме ампери много малко. Ампери 100 и 200 мА ток консумация. Като много по-плавно преминава скоростта. Много по-плавно се регулират оборотите. Не скачат рязко. Не знам, ама режим звезда ми харесва повече от делта. Как работи. Просто рейнджа на газта е много по-плавен. Много бързо се свалят оборотите, ако искаш да сваляш, което също е хубаво. Да дадем газ за една минута да видим какво ще стане. При 8,4 волта максималният ток е 4,5 ампера. На максимална газ. Има си доста тяга. Струята почва да омаля чак след 1 метър. Мина една минута, въпреки всичко. Всичко е наред. Това е максималното. Мисля, че и на 12 волта също няма да има проблем. Да спрем да видим дали загрява мотора. Да видим. Понатоплил е. Което е нормално.
Трябва да си възстановя постановката за измерване на оборотите. Не мога да сравня кавето. Имам си един оборотомер, правен с Arduino. Добре.